На Диана, моята жена. И някой от бъдещите ще върви ние с развалените, за да търси скрити съкровища. Симеон Антипа. История на милостта Божия. Цар Аспарух. Там, дето се кръстосват сред диви балкански урви четири потока, върху древни кули, зидани от чуждоземци, цар Аспарух сгради своя дворец. Сгради го от гранитен камък и пъстроцветни дървета, украси го с хубостта на своята царица, утвърди го с властта на царска повеля и принесе жертва на боговете да крепят с мощна ръка и мъдро слово народа му. А после сбра воеводи и бранни бълчиста, да замина в далечни краища, бран с врази да води, защото люто изпитанието на всеки нов престол и горчива орис чака всяко ново царство. Та всичко живо възстана срещу Аспаруха и си съседи плашеха с меч държавата му. А гордостта Аспарухова не търпеше рани и десницата му не понасяше иго. Та реши да се опре на цел свет, ала да спази основаното и да разшири синурите на своето царство. Наша плът са те, казваше царят. Как ще дадем враг да ги откъсне от нас, та нали ще боли? Избра сговорни дружини да потегли срещу лихи врагове.
защото за свое се бореше. И не ръчеше да разсипят тогини това, що е съзидала ръката му с усилие и мъка. И като стръмна буря се разнесе над земята кървавият глас на бранта. Като буря, която изпепелява градове, разсипва стройни селища и праща червен пожар на озрели ниви. Ала хората не разбираха тъмната повеля на съдбата и люто кълняха бранни бранници и размъти безумие несвестни умове и мъгла за мрежа злобни погледи, защото бяха слаби. Много богове вярваха те, ала в себе си не вярваше никой. И тръгна зрецът Кардам между тях, за да пречисти душите им, да дано видят истината, защото съзре, че стъпките им дирят гибел. И рече им Кардам: «Недъгави и хилави ми се виждате, мои родни братя, на мъртъвци до един приличате. Да помислете, как ще се роди силен, освен в борба, някаква тежка мъгла виси над душите ви, виждам. На гибел в пътеките вървите, към смърт се люлеят крачките ви. Налеш ми замирисва, доближа ли ви?» И каза им още Кардам: «Защо слязохте в долините и траповете на живота, а презрехте ледния съсък на вихъра по върховете? О, виждам ви, братя мои, смърт ви зове и тлен ви блазни, защо не тръгнете след мене?» А те ме отвърнаха: «На людокос ли ни викаш? На смърт ли каниш синовете ни? Или в словата ти звучи люта глума? Та смеш ли сте родим силния? Изкръв ли сте го откърмим?» «Не, не звучи правда в словата ти», а рече им Кардам гневно: «Та нуди ли ме някой на слепци да гада показвам и на глухи да дрънкам харфа? Но чуйте ме, безумци, горда ли е десницата, що не е държала меч? И де ще изпита човек себе си, ако не е вбран? Кога ви стръбни вълци стадото нападнат, не олавете ли брадва? Ала, знам ви, клетници, за духа задува тесната ви душа, за духа край огнището, та вам ли е с вълци да се борите?» И напусна зрецът тези хора, да отиде при друго време и казваше им: «Помня дните, кога са дълги лади пресекохме голямата река, за да подирим тук своите родни братя. О, помня добре! И защо сторихме това тогава? Защо се вселихме в Онгъл и защо сградихме държава между вас? Знаехме ви отдавна отцепени от нас. На чужди богове служите вече. Чужд език ви чувам да говорите. Нима е чуждо и сърцето ви. Вижте, мои родни братя, врази разсипват нашата земя. Горят пшеницата на нивите ни. Избиват синовете и сестрите ни. Да ги оставим ли да горят и пленяват? Па нали пепел ще стане това, що сме мечтали? И нали дим ще станат нашите градове? Чуйте ме, братя мои, кажете на синовете си да емнат меч и да тръгнат след цар и войводи.» Ала вредом се оплакваха пред белокосия жрец и вредом спомняха сълзите на вдовиците, пътя на сираците и мъката на осъкатените от меч и копия. И вредом думаха Кардамо, че бранта е кръв и вопли. «Не ме разбират», рече Кардам. «Немат уши за словата на мъдростта. Нима с копия тръба да пронижа душата им, та да чуят.» И напусна жрецът Кардам за селищата по котловините, та тръгна да настигне царя и бранниците. А бранта растеше като река, която с бесен кипеш лети от скала на скала, за да стълпи потоците и да ги смъкне в морето.
И накрая цялата земя край Дунавска падна. Народ срещу народ, полет, племе срещу племе дигна меч. Сепна се тогава и силен и слаб. Възправиха се ръце нагоре и едни дигаха меч, а други дигнаха костили в длани за молитва. И по небето се разиграха мълни, а по друмовете полетеха звънливи колесници. И огън бележеше пътя на враговете. А някаква голема, кървава ръка отлъчи слаби от силни. И силните между народа грабнаха оръжие, за да отидат по върховете на Бран. А слабите останаха в долините, защото се боеха от смърт и скъпеха своите дребни души. И виде цара Аспарух това. И сенка падна по лицето му, да той промълви тихо. Силни създадоха боговете своите хора, ала людите допуснаха нега, сласт и леност, да пресушат мистите им. И на греха дадоха за храна своята сила, да малцина останаха силните. Знам го, извека е било така, и ето ги, слабите. И те са наша кръв, ала като безумци тицат да се тулят в топли кътове и да мрът в прегръдки на жена. Сън е за човека, жената, и кой има право на сън, ако не е морен от труд? Та какви чада би родил слабият? И царят изкриви от скръп лицето си, махна с ръка и тръгна пред своите бранници. А по бронята му играеха от блясъците на алмазни звезди. И звънът на меча му чертаеше друма на цел народ. Те летяха от връх на връх и снег играеше пред очите им, а в душата им цъфтеше смела, мразна глума. Защото се насмиваха на всеки топъл кът и на всяко дребно щастие. От върха на планините те гледаха цел свет и стъпките им беха искри, а мечовете им зелена молния. Те твореха щастието на новия ден. Мразът бе посипал със снег балканите и по-пресните гранки на боровите висеха тежки алмазни цветя и отрупани са бело дърветата сънуваха своята снежна приказка. А бранниците вървеха. Над тях висеше големо бело небе. Поровите засипани с преспи, пълзеха бели мъгли, а вихър летеше диво от връх на връх, за да разчисти пътя на бранниците. И там, в снежните пазви на върховни Балкани, те намираха своя студен гроб. И падаха те, коченели и бледи, падаха един по един, а отгоре им се стелеше белото мразно небе, като чиста плащаница, като сребърен покров, като бела надгробна песен. И малките хора отдолу, хората в долините на живота, са безумни пламъците в страхливите очи, се питаха един други го шепнешком и несмело. Защо умреха те? А после падаше нощ, тежка нощ, пълна с мъка и горест, страшна, неведома нощ. И кога хората в долините заспиваха, скътани своето малко щастие, вихърът слизаше от върховете, раздипляше над спящите своята кървава лента и шепнеше заплашително и остро. Те умреха за вас. В стръмния друм на бранта те трябваше да се борят с врагове и свои.
защото чужда кръв се бе смесила в жилите на стари братя. Смесила се бе в кръвта на силните. И те ги срещаха като потисници, дошли да обсебе чужда страна, да покорят чужд народ, защото старата кръв бе млъкнала и те вадеха нож срещу своите братя. А бранниците вървеха на смърт за свои и за чужди. Те бързаха към своята голгота, дето снежни чуки се смееха, озарени от кръвта на залязващо слънце. Там трябваше да залезе големата душа, разпилена за другите. Към своя задник летеше всеки, към задника на един голем живот. А през нощ на тех се смееше ширно безлунно небе, по което ползаха бели мигли, мокри и студени. А край тех блъскаха звънтящи мечове, светли копия съскаха, равномерно и бързо, като стан, на който се тече човешката участ. И призори там, под боровите, дето бе текла най-благородната кръв. Кръвта на смелите цъфтеха едри алени цветя, светли като зорница и благоуханни като молитва на дете. Те цъфтеха над гроба на безсмъртните. Като зеница на огромно око светеше слънцето, спрело взор над пустинята на човешката скръп. Нямаше трева по безкрайното поле, само будили растеха там. Дърветата се гърцаха, като жили на болен човек, а над тех, по горещото небе, се тъчеше змиевидна лъчиста коприна и ставаше тежко и задушно. И над прашния друм се дигаха жълти кълба, а в тех потъваха образите на коне и бранници. Дълго бе траяла брънта и по това скръбно поле се връщаха от победа бранниците на цара Спаруха. Те се връщаха морни и по лицата им не грееше победна радост и в очите им се не ломеше весело тържество. Те вървеха замислени, секаш се връщаха от погребение. И стара войвода по име Властимир разклати броня от медни пулове. Разтърси десница, па каза обгрижено на цара Спаруха. За кого веяхме знамена, царю? За кого се бихме и леяхме кръв? И кой върве след нас? На хиляди един от тези племена, чиято вера ни е чужда. Дори езика им едва разбираме. Що сторихме накрай? Секаш бехме дошли да ги грабим и убиваме. Така ни изглеждаха навред. Под череп ни изглеждаха. Защо бе то? На грабеж и на людокосли бехме тръгнали. Суе ги жреци обличаха сред на мъдрост. Те служат на Бог, разпънат на кръст. А някои знаят само Перуна и Морана. Та и верата ни една ли е? Те не знаят нашите богове, тези чужденци. А мислехме, прикръвни брате, тръгваме. За брате подехме бран и бехме готови да погинем. Лъжа! Лъжа! Нима брат брата не познава. А жрецът Кардам рече: не е право, мълвиш, Властимире. Защо? Времена ни делят от тех, а преданията на друго време и мълвата на чужди племена са обсебили душата на нашия разпръснат народ. И ето, че ги не познаваме, а и те не познават нас. Ех, лесно ли е разсеяно племе да сплетяваш? Ала ще дойде ново време, кръвта ще заговори. Казвам ви аз, помнете. Кръвта ще заговори. Търпете само, войводи,
а войводите чакаха да чуят, що ще каже царят. Тогава цара Аспарух сбърчи вежди, замисли се, па промълви бавно. Правда говориш, още стар кобрат бе завещал да се не разсейва племето, ала не стана. Те се пръснаха в редом, приеха разни вери, забравиха родна реч, повярваха в спасители, разпънати на дърво, не помняха дори отде са дошли. И ето, ние сме им чужди. Тогин е Аспарух за тех, ала за мене те са родни братя. Невсу е водих бран след бран за тех. Едно ще ви река, не се гневете, вожди. Мой стар е грех това, днес кая се за него. Те ме викаха отдалек, викаха ме, без да ме знаят, викаха един свой смелец да ги сплати в едно. Те ме викаха на своя забравен език. Душата им, кръвта им, смътният им спомен за родните степи ме викаше. И аз не ги чух. Не ги винете, вожди. Виновни ли са те? И войводите не казаха нищо. Те слушаха с наведени глави и само ръцете им опъваха поводите на конете. А слънцето грееше жестоко, едро и разтопено. И по ширното скръбно поле дърветата изпъваха нагоре сухи и премалнели клони. И конниците вървеха, и безчетните полчища на Аспаруха покриваха дългата прасна лента на задушния друм. Дрънчеха щитове и броня, разклащаха се копия, насочени нагоре, стъпваха тежко коне, покрити с мед и желязо, а пред тех се протегаше безкраен прасен друм. И високи чужди планини делеха бранниците от огнищата на техните хижи. И кога вечерта по очистата проснаха стан в подножието на планините, войводите се сбраха в шатъра на своя цар. И тогава жрецът Кардам каза: Ти рече да не справа реч, царю, но аз ще запитам пак, за кого се бихме? За свое ли се бихме или за тогини? Не ги познах, царю, наши ли беха, а помня, че са били наши, те ни е казвано. Ала кога се бихме, аз ги не познах, ни верата им бе наша, ни язикът им, ни сърцето им. Та не знам ли колко злоба им пърлеше устните, кога ги зовеха на обща бран, не знам ли? И кой от тех дойде? На 101 и той дойде да си пази нивите. А цар Аспарух го изгледа пареец. Чужда им е верата и чужд им е езикът. Не го ли казах сам? Без Бог и без език човек не може да живее. И те избраха Морана, Перуна и разпънати. И повлекоха се подир чужда реч. Забравиха и език и вера. Но чудно ли ви се вижда, войводи? Кардан белокосият се гниви, че ослабнали забравените наши братя. Те не вървят след нас на бран. Не може. Много племена срещна моята меч и моята десница, но всеко племе имаше на що да служи и също да си мери силите. Вера и Бог сложи всеко племе на себе си, за да разбира родна Орис и да върви нагоре. А онези, които не срещнаха като чужденци, не знаеха,
след кое ги викаме да вървят, защото не помниха нищо наше. Та, що е Бог? Вера, път нагоре. Човек самин си твори Бог, и вера, и път нагоре. И сила му води след себе си другите. А нямаше що да сложи на себе си моят разсеян народ. Нямаше Бог и вера за него, нямаше родина. Като руда пръснат под земята, над него те взеха сипи, планини и скалисти хълмове. Под тех той плачеше и ние късно чухме този стон. Ние сме виновни, вождове, ние. Като скъпа руда, погребен между чужди, той чакаше ръка и слънце, за да блесне златен излитък, вълзарен от слънце и стокан. И дойде ден. Та чудно ли е, че те ни не познаха? Подвиг трябваше да видят и те го видяха. А време ще дойде и своя подвиг ще го назоват. Не ги кълнете, войводи, не ги кълнете. И в ранното утро, кога по веление на боговете, царица Ахинора бе принесена в жертва за онзи народ, що бе мечта и дело на Аспаруха. Царят изпусна своя щит, защото мъка сгърчи десницата му. И щом пламъците погълниха младата снага на царицата, той извърна глава, за да не гледа. Ала погледът му падна върху коленичилия народ и той виде онези, на които бе дал бранници и съпруга в жертва, паднали ницком пред светостта на подвига, покорни, плахи, като широко затихнало море. И слънцето озари коленичилия народ, както озарява златен истокан, изгледан пред ултара на една нова вера. Царица Ахинора. Ще дойде и своя подвиг, ще го назоват, не ги кълнете, войводи, не ги кълнете. И в ранното утро, кога по веление на боговете царица Ахинора бе пренесена в жертва за онзи народ, що бе мечта и дело на Аспаруха, царят изпусна своя щит, защото мъка сгърча десницата му. И щом пламъците погълнаха младата снага на царицата, той извърна глава, за да ни гледа. Ала погледът му падна върху коленичилия народ и той виде онези, на които бе дал бранници и съпруга в жертва, паднали ницком пред светостта на подвига, покорни, плахи, като широко затихнало море. И слънцето озари коленичилия народ, както озарява златен истокан, излеян пред ултара на една нова вера. Царица Ахинора. Аз съм Ахинора, съпруга на Аспаруха, царица на България. Не ме познавате вие, защото идете от далечна земя и далечно време. Сега, когато съм мъртва и вашите заклинания са пъкле на власт, са извикали моя призрак да ви говори. Ахинора е моето име, което значи мирис на теменуги. Като тъмна теменуга копнее се душата ми към родни планини, към родни небеса, из далечните мъртви полета, дето се лутат сенките на всички погинали, оттам аз ида. Защо ме будите? Тъмна бе моята орис и аз се родих присъдена на смърт, ала знае ли некой своята участ? Аз живеех като слънце, което се е вредом щастие. И верва ли некой,
че слънцето ще угасне. В голем шатър от пъстри кожи на зверове живеех некога. В царския шатър живеех аз. О, смъртни, които ме викате с протегнати ръце, за да ме опоите с вълшебни миризми да ви говоря. И ето ме, пред вас стои моят безпътен призрак, сбрал чаровите на чужда страна и чуждо време. Призрак на царица стои пред вас, о смъртни! Призрак на царица, познала връх на щастие и бездна на горест, прегърнала огнена смърт. И ето ме, аз нося лъх на хиляди целувки, между тех цара на върховна целувка, от която се мре целувката на пламъка. Защо ме будите? Като тежка нощ бе моята коса, като тръпна нощ, сред която гръмжат очарования. Като цевница на гадател бе моят глас, като вълшебна цевница, която навева сънни описания. Властно гледаха очите ми, о смъртни, а моят поглед убиваше, и в очите на взора ми мъжете губеха свест, а жените замираха от шемет. Прегръдката ми задушваше в дива и нездръжна страст, и войводите на моят цар ме наричаха чернокъдра тигрица. По моите ласки мреха младежи и се топеха старци. По моите миловки чезнеше силата на всеки, който ме е зърнал. Моята усмивка сееше в сърцата язви, а стъпките ми водеха към памена смърт. Не бе виждал никой по-хубава от мене и никой не помнеше друга жена, ако е видял мене. За моята гиздост сплетоха сказания мъжете на цялото царство и моите царове станаха пица. И кога ме зърнеше някой, душата му се губеше в очите ми и до него стигаха звуци на сърни сребърни рогове. А членовете му се разтреперваха и по жилите му мръзнеше отрова и мишците му отпадаха като пресечени. И той безсилно казваше със шепот: о, колко е хубава! Ала те се боеха от мене, та ме не доближаваха. Мъжете на цялото царство трепереха от мене, защото имах нож в косите си, а ножът е по-страшен от всяка ласка. Бояха се те, защото ножът дава най-страшна ласка, а царица Ахинора носеше ханджари в своите косични, преплетени със седев и скъпи костени маниста. В моите гривни звънтеха кобни царове, а в моите косичници спеше верна смърт за всеки смелец. И те се боеха. Аз съм Ахинора, съпруга на Аспаруха, царица на България. Защо ме будите? Преди години дойдох от черните степи на далечни краища, дето лудуват диви коне. Оттам дойдох, за да царувам над България. От племето на скитите ме грабнаха български войводи, за да ме отнесат на своя цар. Оттам дойдох, за да царувам над България. Сред планините бе моята шатър, в добравата, де е лъхът росни и балкански цветя. И въздухът сънливо умре в мирис на отравни червени гъби. И край моя пъстър шатър течеше леден поток и миеше миризливи тръби и пееше за щастието на далечни страни,
далечни като приказка на пир. Оттам ме грабнаха една нощ непознати хора, за да ме въведат в двореца на Аспаруха. Дар ме поднесоха на своя цар. А седем хана водиха бран за мене и три племена воюваха с българите, за да ме върнат назад. Ала цара Аспарух ме не даде. Никому ме не даде той. О, смъртни! И много глави сложи, и много жени овдовеха, и много майки оплакаха синове бранници, ала никому не даде да ме докосне. Дива бе, наистина, хубостта ми, несмогната гиздост на царица, която иде отдалек, за да плени и зароби, да прегърне и убие, да разнесе по целата земя плесък на кървави стъпки. А много беха те, о, много беха онези, които заслепени тръгнаха след мене. И от тех никой не остана жив. Не спази летописец тържествените стъпки на моя празник, не пе поет за изблиците на моята звездна душа, не удари свиряш харфа след алазите на моята тръпна, на моята бесна страст. О, мнозина беха те, онези, които магиоса и обезуми моята гиздост, хубостта на царица, която напуска родно племе, за да погледне окове, да целуне и покори, да стелне по цялата земя мрежа на пъклени чарове. Уви, не ме запомни никой, защото никой не остана жив. Деня, когато идох по него в България, въведе ме Аспарух в дворец, сграден от гранит и дъб. В покои, накитени с пъстри дъщици, ме въведе той. Изложи ме върху легло от кожи на мечка и украси лицето ми с венец от горските минуки, защото Ахинора е моето име, което значи мирис на теменуги. И през нощите аз познавах неговата силна прегръдка на мъж, а през дните неговия поглед на властен цар. Той бе силен като звер и добър като дете. И аз пиех млеко и ядях мед. И в виното пех косите си, а той ми даде колесница, накитена с рога на елен и обкована с лъскава мед. А воени, отбрани между хиляди, ме носиха на железни копия. На 16 кръстосани копия ме носиха, а пред мене стоеха си мъже на големата земя. И аз можех да убия всеки го, погледне ли ме под вежди. Ала в очите им блестеше само любов и обожаване. Аз давах смърт и щастие. Аз бех властна като съдбата и мощна като бурята. Аз пръсках усмивки като трендафил и сеях язви като тигрица, която се ранили звероловци. Лицето ми бе мургаво като вечерта, а в очите ми грееше празникът на вечен полуден. Ала за добро ли е чар? Аз съм Ахинора, съпруга на Аспаруха, царица на България. Аз съм злочестата Ахинора, която умре за един народ. Защо ме будите? На тежка бран потегля Аспарух,
да повлече войводи и мъже след своята колесница. Псуя го обещавах да не потапя в ран на скръп млада жена за радост на враговете. Моите устни се свиха скръбна черта и моите очи порониха топли сълзи. Ала царят ми изгледа, както снажен мъж изглежда нехвело дете и рече студено. На нов народ зачатие съм дал. На новата земя ще трябва синор да чертая с меч и кръв. Не ме допирай. Кобрател ви и завете с крак не ще потъпча. Един останах. Гранка от големото дърво. Под моята сенка цел народ след бран ще се почива. Прикрътка топла разплети царице. Кобратов син не ще умре в прегръдка на жена. На празни жалби. Що ще сторят плачове и хленч? Не знаеш ти, царице, аз паруха. И той ме остави, без да ме целуне дори. А там по срамния път, що води към Балканите, като змия се гърчаше безкраен низ от войни, покрит с мед и желязо. Те отиваха, безумие, да чертаят синора на своята нова земя. И аз останах сама, отфърлена, без никой свой човек, да спомням суе чара на миналите дни и да купня за незнайна радост на едни мигове. Изпомних си разфърлените шатри на родното племе и далечните Балкани. Дето бех отрасла, смех и песни. И видях като сън, отдавна стопен, ширните степи, обгорени от слънце и тъмните котловини, покрити с китни селища. И минаха отново пред мене мургавите лица на момите, мои връстници, чието очи разкриваха нощ и чиято усмивка пръскаше слънце. И отново чух веселия тропот на късни коне, чието ездаци летят по плячка. И усетих, като мътна приказка, студения лъх на вечерта, прекарана между свои и топлата миризма на късни цветя, след които настъпва люта зима, та Балканите се покриват с нещо бело. Всичко си спомних. И видях себе си по-самотно от преди, отфърлена от мъж, полетел далече некъде да води бранници на лиха смерт за чуждо добро. Защо бе това? Аз не знаех. А те с весел поглед отиваха там, в чуждите планини, да търсят своя кървав пай. Те отиваха с радост да мрът за чужди хора. Пред тях кънтеше смехът, широкият звънлив смех на вражи копия. И този смех не им се мрази кръвта. На тех вещаеше прокоби тъмна смърт в нощта. И тези вещания не направиха бледи лицата им. И те всеха страх между враговете. Те среснаха лица, разкривени в широка, неестествена усмивка, както се смее лудият човек. Те видяха врагове, които бегат от меча и копието, както се бега от пожар. И техният път бе посипан с отломки от стрели, щупени копия и зафърлени мечове. А пред тех се носеше звалив гръм на бегащи колесници. Страхът бе направил това. Страхът от аспаруха. Те живееха трескави мигове, кога чуждата кръв убива човека. Та в него се будят тъмните и смътни сили на прадедите. На кръва в брак летяха те.
всеки бързаше да срещне своята страшна годеница и да приеме от нея ледната целувка на гроба. Те умираха със смех на уста и с този смех се сека сливаше кръвавият смех на огромно безлунно небе. Те мреха и опръскваха небето със своята кръв и те надвиха. Свършена бе бръмта на край. Върнаха се от кръва в пир морни войни. Разнесоха се луди песни на веселба, игриви глуми разведриха на мръщени тела. Жилеста десница отново лови рало и сърп, за да работи полетата на новата земя. И начина се тогава мълчалива борба между роби и властници. Победените принасяха жертви на чужди богове. Не знаеха те нашите богове. Без име им беха боговете на родното ни племе и робите ги не тачаха. Не разбираха те езика ни, а ние техния не знаехме. И защо Аспарух ги наричаше свои братя? И защо говореше понекога, че е дошъл да върне свест на онези, които се били отцепили преди време от племето му? Да, с меч искаше той на племе свест да буди. И глух кипеш почна, както на пролет кипи земята, за да поникнат зелени стръкове пшеница и нивите да навлекат зелено рухо. И видях аз. По черните върхове се разтопи устремът на цел народ. По златни небеса плъзнаха облаци, хитри и мудни като врагове. Земята гневно зарева, като лъв, който скърца зъби. Не приемаше новата орница семената на нашето племе. А българите браздеха с дръзка реч душата на славяните, както урач цепи опорита и ловина, за да засади пресен кълн. И вековете глъхнеха за тех, забравили безумието на своите истини. И промени се лицето на земята. Аз видех това и всеки миг ставаше друго, защото хората се движеха без спир от место на место, разклащани като грамаден талас от невидима буря. И зачервенеха се върховете на нова вера под страшния залез на старото. И всичко старо рухна. Запалени беха всички градове. И други станаха хората. Изли се буря над поля и балкани. И настръгнаха дърватата, като коси на луд човек. О, то бе страшно и красиво. О, то бе пълно с бесна хубост. И новата земя, що бе създал цар Аспарух, поиска кървава жертва. Аз съм Ахинора, съпруга на Аспаруха, царица на България. Аз съм тъмната орис на цяло царство. Аз съм злочестата жертва на цял народ. Защо ме будите? Дойде една вечер в двореца прорицател. Белова старец по име Кардам. Изде той сребърно сито, насипа в него житни зърна, прошепна нещо, ничуто думи са треперливи уста и раздели зърната с острие на меч. А после възкъди черна смола, замисли се и направи с ръце на ситото странно движение. И рече на царя: Големо царство си основал, силни ръце ще го водят от връх към бездна и от задник към изгрев. Дни на върховна слава ще преживеете народът ти, царю. Прячка сте дили, прячка ще стане сам, а после нова прячка ще добие.
Старият кардам се замисли и след ни каза с висок и тържествен глас. Нека пази народът и онзи, чийто глас чува. А после тихо рече. И знаеш ли, що мълви той? Кървава жертва искам, мълви той. Кървава жертва, за да запазя от гибел твоя род. Това говори той. А ти, ще ли го послушаш, царю? Млъкна гадателът и наведи очи. А царят запита. Кажи, старце, кого ще пробуде твоят нож? Кажи, чие сърце ще пламне върху кладата? И тогава старият кардам извади сребърна плоча, потопия в паница с вода, прошепна думи и наново извади плочата. Каза после на царя. Чий образ виждаш тук? И погледна с парух лъскавата плоча. Видех, че лицето му пребледне, а устните му затрепериха. Не е ли измама? Запита плахо той. А прорицателят отвърна глухо. Не мами онзи, който те поведе от дивите степи, за да ти даде народ и земя. Кръв пролее за земята. Кръв трябва да пролееш и за народа, който ще я насели. Оплаши ли те, че най-милото си трябва да принесеш в жертва? А цара Спарух отговори. Не плаши ме това, ала не са ли доста онези, чиято кръв пролехме по тези чужди Балкани и полета? Не е ли доста най-скъпата ни кръв? Да не заговори ли в душата на тези отчуждени братя забравеното? Ни кипна ли в тези смръзнали жили родната обща кръв? И защо трябва нова изпитня да слагаш пред мене? Нима не бе готов и себе си да дам. Та еднъж ли лед стрела срещу ми? Едно ли копие звънте срещу сърцето ми? Един меч ли диреше с измамен звук главата ми, която искаше да счупи? Ала сега? Да. Скъпа ли е тя? От себе си по-много я обичам. Що да лъжа? Да. Ти е добре разбра. Но трябваше ли кръв на жена да уроси кладата, от която ще пламне огънят на нова вера и нов устрем? Тогава аз много разбрах и пред очите ми се сплетоха червени облаци и нозете ми се пресекоха. А после жрецът кардам стисна челюсти и диво промълви. Не питай мене, боговете питай. Та своя слово ли вещаят моите уста? Начена работа, сега наполовина спираш. Ти сам сплати разсеяните свои племена. Не може друг да жертвува на место тебе. Но виждам, заболете. Тогава царят махна ръка, па рече. Да бъде. Избра се на другия ден пред изгрев целият народ свещената дъбрава. А царя Спарух ме фана за ръка да ме поведе. Не знаех де ме води. Ала сълзи видех по очите му и неговите ланите трепереха. А сред дъбравата стърчеше глада и младежи с факли чакаха жертвата. Пред високата клада стоеше старият кардам. В ръката му лъскаше меч. Когато стигнахме, народът се разтъпи, за да минем. А щом приближихме, царят ме прегърна. Целуна ме кротко с дълга целувка и рече на прорицателя. Дойде онази, която боговете искаха, която беха избрали между цел народ.
Той говореше твърдо, но плач имаше в неговия глас и сълзи тежеха като камък на гърлото му. И аз разбрах всичко. Снагата ми затрепери като скъсана жила. Пред очите ми се зави цялата земя и потъна некъде. Когато се опомних, усетих ръката на царя да ме крепи. Пред мене стоеше цял народ и всички гореха от обич към мене. О, аз знаех това. И тогава се ободрих и възправих се пред тех, горда и готова за смърт. Но аз не можех да мисля, не разбирах нищо, не помних нищо. Пред очите ми блесна пъстрата картина на моя живот. Той ми се виде препълнен с омая, цар и щастие. А там пред мене сега цял народ ожидаше да види бесното тържество на пламъците. Аз видях огненото лице на смъртта. Предсетих резливата болка от ножа, топлината на бликнала кръв и мраза на впит меч. А после тръпна умора подкоси моите членове, кръвта ми се смеси с дима на запалена човешка плът. Ръцете ми обвиснаха като откъснати в бесния празник на високи червени огньове. Голема кървава стена ме лъчеше от мига на моето сетно щастие, на моята сетна страст, на моето сетно брашно сплитане. А там, зад стената, стоеше смъртта. Голема, дива, властителна. Разрав се тъмна плащаница пред взора ми. Паднаха все завеси на живота. Усетих душата си да пръха несмело отвъд живота, отвъд смъртта. И аз реших, а те чакаха. Извецът кардан, строг и студен, стоеше там, пред кладата, а в ръката му блестеше широк двуостър меч. Аз пристъпих до кладата и предсетих стръмната прегръдка на пламъците. И сама разголих своята гръд и намерих сърцето си и рекох на прорицателя: «Пристъпи! Ето! Тук е!» И видех как цял народ изтръпна и отвърна очи, когато гадателът дигна своя нож. А там, на пет стъпки от мене, стоеше Аспарух, гордият цар, който бе водил на много войни народа си и бе видел как умират хиляди. И кога кардам допре своя меч до гръдта ми и ледна болка разтърси моята снага, аз видях Аспаруха, че дигна своя щит над очите си. Секаш се пазеше да не види как умирам. И кога топлата кръв пръсна с раната и по снагата ми се разтопи лека умора, аз дигнах премрежени очи към царя и видях, че ръката му затрепери. И той изпусна своя щит. Той беше бледен като мъртвец. Цар Крум. Разсипа смело навек на франките безбройните полчища. Разклати се престола на мъдър Клодвиг. Че слаби бяха вождите, поели Клодвиговата корона. Апели бяха барди вредом, постъпки и пиршески събрания преди години. На лобове безвласини стои корона и треперливи пръсти жезъл не държат. Ала не вникаха безумни вожди в думите на барда,
Редко са царе слушали пророчески слова и песен, а цар Крум се биеше за земя и народ савари и ромеи. И тогава франките, изваждали царство без вожд и защита, нападаха земята му, та грабеха и пленяваха. Не бе веднъж, ни дващ. С безчислени врагове с цепкън, той не смогваше да отплаща и тем, да поиска мир. Ала не склониха вождите на безумни франки. На грабеж и стръх бе учен франк години и не знаеше, що е чест. А стражни бяха франките, знаеше цар Крум. Те беха безбройни, многолики деца на ужаса и сееха смъртна оплаха по вражески станове. От франки се боеха вредом бранници врази, да все задуваха мир с тех. Дори дан да плащат, стига меч да не звънти по родни планини и огън да ни яде златокласи ниви. А диви беха франките, знаеше цар Крум. Те беха безчетни, многолики деца на пожара, синове на жестока бран, и вървеха на страшни топи, пред които мирни славяни трепереха. Не се паше ги ни меч, ни буря. Във бран се раждаха, във бран крепнеха, във бран мреха. Смъртта бе техна родна сестра. Те пееха диво и властно своята страшна песен и празнуваха пир и грабеж по земите на българския цар. Ние слава гоним из света и пръскаме по нивите огньове. Двуостър меч смръзява кръв на лихи врагове и гасне взор пред слънцето на горди орифлами. Проклет навеки, който стъпце на франки свободата. Ние повдиг дирим по света и меч посица всеко враже племе. Стрела отровна праща люта смърт. И враг до гроб ще франки да запомни, не умрели в люта и бой. Проклет навеки, който стъпче на франки свободата. Те пееха диво и властно своята люта песен и празнуваха пир и плен по земите на българския цар. А цар Крум чествуваше победа над ромеи и на пирове пиеше вино из черепа на своя върл враг, комуто бе казал в деня на лютия бой. Кога стрелите фърляха по земята черна сенка, не щеш ли мира, наци секира? А франките не мирясваха. Те пееха диво и властно своята грозна песен, навлизаха без оплаха във всека земя и не знаеше синор жестокият им гнев. Те вървеха, накитени с бел и мел и съсенки, облечени с ленини дрехи, по които мама е везала съкоплина пъстри пауни, сърмени пчели, диви гербове и бисери изписала на гърдите бела лилия и синя звезда. Те вървеха припасени с пояси от кожа и сребърни плоцки, по които злата реда обала образи на далечни животни. По главите на вождите им лестиха златни корони, стегнати са обръчи, на които се виждаха ваяни зебри и глави на смокове. Те държаха щитове от кожа на див бик, опъстрена с пурпурна багрилка, те отдалеч блестеха като страшни кървави звезди. И в душата на враговете съскаше страх. Нозете се подкосяваха, а ръцете изпускаха копия и меч. Те припускаха, яхнали железни колесници, впрегнали в диви коне, послушни само на телен бит и железен остен. Ние слава гоним из света и мишца сгърчена на враг ни среща. Пламтят оците на свирепи франки. Поста да никому не дава властен меч.
проклет навеки, който стъпце на горди франки свободата. Ние подвиг дирим по света и гасне плах озор на вразе племе. Блестят безумно копия на франки, живот не ще пожали жилиста ръка. Проклет навеки, който стъпце на горди франки свободата. Те пееха гордо и властно своята жестока песен и готвиха на ново бран на българите. И реши една нощ цар Крум да дирим мъсти от плата. Сбра войни и вожди, па нападна земята на франките. Изтъписаха се тогава франки, бранници и вожди, съзрели български полчиста във своята родна земя. Защото 9 града беха взети със селата им, много моми беха пленени, избити много войни. И дойдоха тогава в Крумовия стан вожди за мир. Но разбра цар Крум, че не за мир, а за бран идват. Дошли беха да видят силна ли е българска бранна ръка, имат ли българите оръжие, храбри ли са вождите им. И прие ги Крум, ала прати двама войводи в чуждия стан, а франките задържа и поръча да им вържат очите. Знаеше всеки, неверни са франките и бранници и вожди. Приеха те българските войводи под голем дъб, дето се беляха шатри на техни вожди. Пиримаше там и песни се пееха. Играеха млади друидеси измамни танцове, а по ръцете им тегнеха златни гривни. И по градата им се люлееха змиевини нанизи от бисери корали. А вожди пиеха вино с рогове от слонова кост и ядеха месо с горчиви треви. И песни пееха за брани вражеска смърт. Гадаеха жреци бъдната слава на Галия, накитени с ясмини дъбови листа. А в ръце държеха цевници от табанос. Те слушаха вихъра, който в песента на свирките предрича бранна слава или поражение. И тогава посред пира въведоха пратениците на цар Крума. Навъсен седеше Алахир между галските вожди. Той бе натруфен като жена. По ръцете му висеха гривни от злато. На шията му тежеше бисерна огърлица, а косите му беха стегнати с висока златна корона. От кичурите на косата му висеха сребърни луници, отрезани от косичници на победена царица. Ала не бе весело лицето му. Не го разтушиха ни песни, нито танц. Празна стоеше златната му чаша, сковани беха устните му, а лобът му набръчкан. Защото нищо добро не предричаха жреците. И той налучваше, че ги е страх да го ни разгневят с лоша вест. Знаеше Алахир и се боеше от страшното мълчание на онези, които виждат съдбите. Пристъпиха войводите. Ала за мир не стана реч. Сам Алахир се изправи па каза: идете си въстана, дръзки българи, и кажете на своя хана, че трябва да извлече по-скоро из Галия с ганта си. Горко му иначе. Зная ви аза, какви ли бранници сте вие, бранници без колесници, брони и щитове, да дори оръжие немате. Ех, да имахте поне сърце, та диви зверове ли сме, да ни налитате с дървени копия и стрели от пръчка и лесник да метате по нас. Я си вървете, окаянци, та кажете там на своя хан, какви оръжия сте видели тук.
и не измъкне ли от Галия своята мръсна гмеш да си мисли, като зверове ще ви избия, а са кожите ви ще облека щитовите на войниците си. А те стоеха там, смирени и плахи. Стоеха са умислени лица и гледаха пред себе си големи щитове от кожа и железо, медни шлемове са тънка работа на златар, колесници с седла за двама бойци, дълги метални стрели и тънки копия от злата мед. Не, това те още не знаеха. Так как ще бъдат бран са обучени франки, що се бият с метал? А стара вожд се възправи за Талахира, приближи го до огъня, па изгледа войводите. Червени змии съскаха от пламъка по лицето му и разкриваха на бърните му кървава усмивка. И той рече навъсено и тежко. Наистина, диваци трябва да сте вие. И по всичко познавам, че в горите живеете. За роби сте родени до един, так как ще вземете копия и меч? О, знам ви аз, отдавна ви знам. Бръчки на покорство има по лицето ви. Косите ви са дълги, плетени на косишници, с маниста и зърна от седев. Наистина, диваците ви, българите, знам ви аз. Не гледам ли ви? Носите високи обувки от кожа на овен, обсипани с медни пулове и подковани с железо. Робите в Агалия носят така, дълги дрехи от зверска кожа, виждам на гърба ви, а по тех неука ръка е чертала детински украшения. В пестери и клисури живеете, чул съм за вас. Диваци сте, са хора се и не срещате. Тъй защо ли наша цар ви не отсеча главите? Още до зори сте поразим всичко ваше. Тамелничен камък ще върти всеки български войвода. Войниците ви брани ще наситят, а царете ви в окови ще гледа присъството на Алахира. И той млъкна. А франките изведоха войводите. Но мигом се сепна като пробуден Алахир, па махна гневно с ръка и рече тежко и властно. Убийте ги! И при зори още се дигна голема глътка въстана на франките, а Крум разбра на добранен рок и войските полетеха в бой. Дигна се тревога. Зачу се звън на метални оръжия. Засветкаха мечове. Разря силен рок мърчините. Ние с гъсти шумаци се разнесе глух тропът на многочисли пълсвища и остро цвилени на коне. Те идеха насам. Франките. И люца е бойна цена. Мракът се раздра от гневни викове и плачливи стънове. Гората екна от сплетени звукове на невидими хора. Там, в тъмното, ставаше нещо страшно. А далек, за дърветата, гърмеха звънливи колесници, плющеха камшици, светиха кървави факли. И този неразбран шум идеше насам и ставаше все по-ясен. Почнаха да се чуват отделни гласове, наближиха първите. Тогава факлите почнаха да падат из ръцете, изтървани мечове задрънкаха, дочу се шум на невидими хора, които се щепват един с друг и се бият на смърт. И до съмване се не знаеше кой надвива. Не виждаше се нищо. Мрак си гъстеше наоколо, чупеха се клони на снажни дървета. Нещо тежко падаше.
Стонове и кървав вик цепеха с мълчаната гора. А после всичко стихваше наново. И пак се подемаше зловещият вой на гората, която плаче по свои чужди мъртъвци. А живите не виждаха ни свои, нито чужди. Във вихрена буря се ломеха внезапно бликнали погледи. Чупеха се ръце. Съскаха светкавични движения. И само кръвта шуртеше, да топлеше умиращата плът. Ала българите надвиха. Насъмване франките беха прогонени далеч. И цар Крум спре войски пред стените на един град. Натам летеха във бесен устрем български почест. Виждаха се мъргави лица с поглед като светкавица. С дълбоки бразди по телата, лица загорели от слънце, буря и вихър. Сухи лица на мъже, които дълго са се борили с земя и хора. Натам, към града, летяха конници на дълги коне, яздени без седло. Коне, които фъркат като буря и съскат като змии. Пълчищата на цар Крума настъпваха към чуждия град. Те носеха дълги копия от дреново дърво. Оковани са тежки медни пръстени. На върха са железно острие, цъфнало в островърха корона, което се впива в телото и там ловката десница на боеца го внизва и върти, за да разтвори рана, от която не спасява ни жрец, ни знахар, ни меден кумир. Те носеха тежки тулове от кожа, а в тях се пъстреше ужасът на всяка българска победа. Въкълцана дрънкаха стрели от гъвкава пръчка, с метален корен и съвръх, потопена в отрова от незнайни билки, брани по Балкани и Канари. А на раменете им висеха тетива, приготвени за ръка на богове или великани. Те летеха към големия град, чието име не знаеха. Много облаци от стрели ги покриха. Бойците стреляха от кулите и бойниците на крепостта. Ала не стана. Не се дръпнаха българите до вечерта. Те гълзеха край градските стени като тъмен мравуник, раздвижен от неведома опасност. А през нощта подровиха стената, фърлиха срещу мостове преко рова и отбрани стрелци се вмъкнаха крадешком в града. А други прелазиха стената по стълба от копия и щитове. Издемнали дремката на бойците горе. И отвътре подпалиха са факли целия град, облечени са дрехи на убити франки. И тревога разбуди сред нощ големия град. И всички разбраха, че в града е влезла смъртта. А по стената са ръце и мишци се водеше кървав бой. Врагове и свои се сриваха надолу от стената, като летеха през глава в дълбокия ров или в суя драскаха се кървави пръст и грапав язит, за да грохнат долу са сломени кости, са разбити черепи, са изкълчени членове и по стената капеше кръв до полуден. И на задник слънце, когато българите бяха вътре, големият град с разрушена крепост лежеше, като грамаден обвит змей с разсипани луспи. И бликаше кръва в руце из смазания му зев. А цар Крум отнесе далек своята победа и там, додето бе стигнал мечът му, издигна голема пирамида от човешки черепи, за да личи междата,
що дели Галия от българската земя. Безчисли синове на Галия паднаха там, най-скъпата кръв оруси земята. И техните кървави очи гледаха мъртво небето, що ги бе оставило, и земята, която не можаха да завардят. И цела нощ по кървавата кожа на отсечените глави тракаха стръмни кълбуни на черни непознати птици, дошли отдалеч. А вечерта, кога пръв път донесоха на Крума франки дар, злато, мумии и оръжия, в българския стан имаше пир. Белокоси жреци шепнеха заклинания, колиха бикове, овни и гълъби на Перуна, който бе дал победата, и на Морана, която бе взела кървава дана от франки. И разливаха с глинен кърчак вино за мъртвите, а мед за живите. Те молеха от Морана пощада и пред Перуна кадеха измирни зърна и борова смола, да просиха от своя бог лека ръка и тежък меч. А после се прибираха прибраниците в стана, окичани с бойна прачка, орефами, брани рогове от злато, шлемове от мед и сребро, роби и моми, навързани са извити назад ръце, цафари и корони, мечове и тежки копия. И там те всички пееха. Излезоха безбойни срещу нас, а никой се от тях не върна жив. На Ларих главата е разбита, о, плочата на моята колесница, по Тилда, скъпа дъщеря на вожд, сандалите ми връзва всеки ден. Излезоха безбройни срещу нас, а никой се от тях не върна жив. Ще стени дълго франк и ще колне нилка българска ръка, не свикнала на бран и на победа бранна. Стенете, франки, под звъна на мечове кръстоцани, търсете се волпи своята Валхала. Излезоха безбройни срещу нас и никой се от тях не върна жив. А там, далече, де страшната пирамида от оглозгани черепи влечеше на кървава стръв врани, псета и догани, беловас бард побличаше бела мантия, везана с злато и куприна, дрънкаше сребърни струни и тъжна песен пееше за победена Галия. Разсипа враг злорък родината на барда, покри са тела и кръв да правите свещени. И свен стопи лица на вожди и бойци, дойдоха франки да орат на диви българи земята. Позор, позор! О, Фрея, златно слънце дай над Галия просторна, и дъжд от кръв дано измие на твоя бард позор от лицето. Дойдоха франки да орат на диви българи земята. Позор, позор! Потоп от кръв плесни над нас, морната родина. Да блесне остър меч и гръмне бранно слово, да в бой да се змие нашият позор. Дойдоха франки да орат на диви българи земята. Позор, позор! И от навъсеното облачно небе падаше скъден лъч, за да изсуши едрата сълза по бледните лъници на скръбния певец.